За разлика от затворен мол, тук строим отделни сгради, изложени на капризите на атмосферните влияния и свързаните с специфичните логистични особености и ограничения. В нашия случай предизвикателството е да комбинираме успешното бързо изграждане с архитектурните разнообразия и различните фасадни оформления на отделните магазини. На по-късен етап ще се усложни с едновременното извършване на различни видове довършителни работи, както и за отделните магазини, така и за екстериорното оформление на външното пространство. На първо място, строга координация и постоянен контрол. При натоварен и стегнат график, какъвто е нашия, качеството и безопасността зависят от високия професионализъм на избрания от нас главен изпълнител и прецизното планиране. Избраните от нас стандартизирани конструктивни решения позволяват бърз напредък, без компромис в качеството и безопасността. Гордея се с това, че обектът напредва бързо, дори и на този ранен етап строежът придобива формата и характера си. Както се вижда, колони, греди, подови плочи сами по себе си прости елементи, но очертават и подсказват мащаба на улицата и къщите магазини, които изграждаме.